след Арго. Опитаха да спрат смъртта, изпряха новия живот, поставиха на пауза стремежите, избранници кивот. Не умирай днес е филм. Стойте у дома се чу с карантина, евгенизъм, лечебен глад, хикс лъчи, забрана за абортите, затворени граници, създаваха последни мохикани, поданици на самоизолатори, мълчащи, неиграещи. Новият ред за любовта ли пречи? Малка суматоха е да я потърся, щом всеки се укрива в крепост или дом, остават самотни острови отдалече. Възпитани сме от благородни деди, прескачаме ли плетове за черешки, блокирани в областни градове, тъй срещите стават невъзможни. Затаен копнеж, това е безидейно. Надпреварване, суматоха любовна, непотърсена любов, застойно, с чувство за вина, заед съм, не мога. Сам заекът не скача в ловна мрежа. Погледна ме, забравил ежедневие. Да съберем самотата си е неизбежно. Объркана посока, пътища преплетени. Дори на остров неоткрит, последните да сме сред милиарди преброени, по-бляскави и подредени, сглобени, без чип, ще се усмихнем класически. Колхида е в Грузия далечна. Не сме изчислени с каталожни номера. Даже да съм лодка безплатна, към кораба ти се понасям да го намеря.